Много, много отдавна, когато пирамидите били още млади, египетските крале играели на могъща и страховита игра. Постепенно тази черна магическа игра прераснала във война, която заплашвала да унищожи целия свят. Но се появил един смел и могъщ фараон, който заключил магията в няколко хилядолетни елемента. 5000 години по-късно едно момче на име Юги открило тайната на хилядолетния пъзел и в него се отключили древните магически енергии. Съдбата го избрала да защити света от връщането на черната магическа игра, подобно на смелия фараон преди 5000 години. Юги-О. Душата на картите. Хей, Джоуи! Земя вика Джоуи! Ей, тук ли си? Твое ред е! О, не е ли сладък, когато мисли? Тристан, Юги ме учи как да се дуелирам с чудовищата. Да се лигавиш с чудовища? Не да се дуелирам, глупчо. Играят така от часове. Джоуи започва да схваща нещата, но Юги е много добър. Добре, Юги. Време е за дуел. Всяка карта има атакуващи точки и защитни точки. Играчът, който префилиминира жизнените точки на противника си, печели дуела. Добър ход, нали, Юги? Доста добър ход, но недостатъчно добър. Какво? Много ти благодаря. Тази карта ме разби на пух и прах. Уа, нещо не ти върви играта, Джоуи? Не, добре се справяш. Просто имам по-добри карти. Дядо ми има магазин за игри и аз си взимам най-добрите карти от него. Имате магазин за игри? Какво чакаме тогава? Да вървим? Добре. Може дори да накараме дядо да ни покаже много рядката карта, която е получил. Рядка карта? Дали пък не са намерили картата, която търся? Дядо, върнах се. Виждам, че си водиш и компания. Дядо, ще покажеш ли на приятелите ми новата страхотна супер рядка карта? Рядка карта? Моята специална карта. Моля те, моля те. Много те моля. Мога ли да ви откажа? Имате късмет, деца. Не валя често тази карта. Готови ли сте? Ето я. Синеокият бял дракон. Тя е толкова рядка и могъща, че никога не я изпускам от ръцете си. Страхотно! Какво е толкова специалното? Тази карта е безценна. В целия свят има само 4 такива. Като говорим за това, съм готов да купувам. Не и тази карта. А? Не, нямах предвид тази карта. Искам да ми покажеш други хубави карти, с които да започна. Здравейте, мога ли да ви помогна? Много ще се изненадам, ако не можете. Сето Кайба! Кайба? Няма ли си по-голема компания, която да ръководи? Какво търси тук при нас? Не, че е ваша работа, но дойдох да видя картата. Ей, и вие ли се дуелирате? Страхотно! Може някой ден да се подуелираме заедно. Аз да се дуелирам с теб? По-интересно ще ми е, ако си играя сам. Какво? Аз съм най-добрият играч в страната и съм фаворит за спечелването на шампионата. Срещу мен няма да издържиш и 2 минути. Разтреперих се. Може би искаш да се разберем с юмруци вместо с карти, а? Вау, спокойно, Джоуи. Но, Юги, Кайба си го търси. Има ли в този магазин интересни карти или не? Хей! Невъзможно. Синеокият бял дракон в такава дупка? Тя е картата, която отдавна търся. Достатъчно се зяпали. Мога ли да ви помогна с нещо друго?
Стари човече, дай ми синеокия бял дракон в замяна на всички тези карти. Еха! Хубави са, но не, благодаря. Хубаво. Щом не искаш да я размениш, тогава ми я продай. Само кажи цената. Ще ти дам колкото поискаш. Сигурен съм, че можеш, но картата ми е по-скъпа, отколкото можеш да предложиш. Не защото е силна и рядка, а защото означава много за мен. Тя ми беше дадена от скъп приятел. Аз ценя картата, колкото ценя и приятеля си. Абсолютно изключено е да се разделя с нея. Не. Щеше ли да чувстваш същото, ако беше обикновена карта, дядо? Да, разбирате ли, тази карта е свързана с душата ми. Хубаво. Чух достатъчно глупости. Изкуфял стар глупак. Душа на картите. Нелепо. Тези карти притежават сила. По един или друг начин ще взема тази карта. Тя ще бъде моя. Господа, има нещо, което искам да ми вземете от магазина за игри. С удоволствие, господин Кайба. Добро утро. Моят господар, Сето Кайба, ви предизвиква на дуел. И тръгваш веднага с нас. Ами, ако откажа? Страхувам се, че ще настояваме. Младият Кайба не разбира, но аз ще му дам урок за душата на картите. Дано дядо ти има още хубави карти. Дано. Добре, дядо, идвам да взема още карти. Ей, дядо! Дядо, върнах се. Може да е излязъл. Може, но защо е оставил вратата отворена? Здравейте, магазин за игри. О, Юги, идеално. Кайба? Дядо ти ми дойде на гости, но не се чувства добре. Би ли дошъл до офиса ми да си го вземеш? Кайба? Какво си направил, Кайба? Дядо! Добре ли си? Юги, провалих се. Исках да дам урок на това момче за душата на картите, но изгубих. Дядо! Как се чувства старият човек? Кайба! Подлец такъв! Какво си му направил? Дуелирахме се, нищо повече. За залог оставихме най-ценните си карти. Изглежда обаче, играта с шампион като мен беше свръхсилите на стария глупак. Кайба, трябва да се срамуваш от себе си. Беше честна игра. Вижте каква сладка награда спечелих. Най-скъпоценната карта на дядо. Да, синокият бял дракон е рядка и могъща карта. И така никога няма да бъде използвана срещу мен. Синеокият ми бял дракон, моето съкровище. Дядо, почакай. Как можа да направиш такова нещо? Юги, ето, вземи това. Дядо? Аз събрах това тесте, вложих душата си в тези карти. Научихте на всичко, което знам, Юги. Вземи ги. Вземи картите и го научи на уважение. Научи Кайба на уважение към душата на картите, Юги. Дядо, трябва ти помощ. Трябва да извикам лекар. Някой иска да се измъкне, приятелите ти ще се погрижат за твоя дядо, докато ние с теб се дуелираме. Освен ако не те е страх. Разбий го, Юги. Ние ще се погрижим за дядо ти. Ти се погрижи за този гаден Кайба. Покажи на разглезаното богаташче какво е истински дуел. Заради дядо ти, Юги. Не знам. Повярвай ми, ти си най-добрият играч, когато съм виждал. Имаш и 1000-летния пъзъл. Ще успееш, Юги. Знам, че можеш. Всички вярваме. Добре, дядо. Ще играя. Не съм се и съмнявал, момчето ми. Хайде всички да се хванем за ръце, за да ви сложа специален знак. Какво е това, те? Това е символ на нашето приятелство. Така докато Юги се дуелира, колкото и да му е трудно, ще знае, че не е сам. Ние всички ще сме с него. Джоуи, с Тристан ще закараме дядото на Юги до болницата. Ти се върни вътре и го подкрепяй. Добре, погрежете се добре за него, те. Аз проектирах сам този виртуален стадион. Внушителен е, нали?
ще се съгласиш, че внася повече живот в играта. Всеки от нас започва с 2000 жизнени точки. Първият, който ги загуби, губи. Готов ли си да играеш? Стига приказки, Кайба! Югио! Какво? Кайба, приготви се. Дойде време за дуел. Виртуална система в готовност. Да започваме. Атакувам с могъщия великан Хитоцу. Дръж се, Юги. До сега не си се дуелирал така. Той е съживил чудовището от картата. Това е виртуалният ми симулатор. Той създава реални холограми на всяко чудовище. Значи, ето как си победил дядо ми. Сега е мой ред. Призовавам крилатия дракон, пазителя на крепостта. Уха! Чудовища! Истински чудовища! Атака с огнени топки! Батко! Добре ли си? Супер! Давай, Юги! Добра игра, Юги, за начинаещ. Как ще отговориш сега на това? Черния клоун? Тази карта няма никаква сила да напада. Вярно. Твоят крилат дракон има 1400 точки, докато моят тъмен клоун е само с 600. Но когато го обединя с тази карта... Магическа карта? Именно. Генератор на отрицателна енергия. Тя умножава точките за нападение 3 пъти. Черният клоун напада с черна светлина. Както сам виждаш, съчетаването на картите е много ефективно. Много е добър. Познава всички тънкости на играта. Но дядо ми е вложил всичките си познания и цялата си душа в създаването на това тесте карти. Обеден съм, че в тях има някаква тайна стратегия. Тази карта е безполезна. Не мога да победя черния клон с нея. Трябва да използвам друго чудовище. В режим на защита ще пожертвам чудовището, но ще предпазя жизнените си точки. Атака с черна светлина! Дръж се, Юги! Не се справяш по-добре от стареца, Юги. Картите са ти точно толкова слаби и немощни, колкото и при дядо ти. Дядо ми е велик човек. И ти никога няма да стигнеш неговото майсторство. Той ми повери картите си и аз мога да почувствам душата му в тях. Съмнявам се, че ти имаш такова доверие в твоите карти, Кайба. Какво? Но аз вярвам в картите на дядо. И тази вяра ми носи Гая, свирепия рицар, с разрушителна мощ 2300 точки. Добра работа, Юги! Кайба, ти си на ход. Играта ще свърши по-бързо, отколкото очаквах. Призовавам синеокия бял дракон. Няма начин. Невъзможно! Всички видяхме как Кайба скъса картата на 2. Изненадан ли си да не мислиш, че само дядо ти имаше синеок бял дракон? Свирепият ти рицар е унищожен. С вяра или не, моите по-висши чудовища ще те победят, Юги. Тази игра е въпрос на сила, глупако. Вярата е за неудачниците, като жалкият ти дядо. Цялото ти тесте няма нито една карта, която да се изправи срещу един синеок бял дракон. Какво ли ти остава да правиш срещу 2?
Защо не се признаеш за победен, Юги? Не се предавай, Юги! Няма да се предам. Дядо разчита на мен. Магическа карта. Мечове на ярката светлина. Тя спира всички чудовища на полето за 3 рунда. Отчаян ход. Какво толкова ще ти донесе забавянето от 3 рунда? Той е прав. Какво да правя? Не мога да реша какво да правя с тези карти. Те са само късчета хартия. Как да ги използвам, за да победя експерт като Кайба? За човек, който твърди, че има вяра, се предаде твърде бързо, Юги. Чуй ме, понякога картите са като пъзъл. Трябва да поставиш различните части на подходящите им места. Като хилядолетния пъзъл? Именно. Всяка частица допринася за изграждането на нещо по-голямо. Дядо! Като късчетата на пъзела, Юги. Спомни си! Пъзъл? Кога картите са като пъзъл? Я чакай, дядо каза веднъж. Картите имат едно непобедимо чудовище – Екзодия. Но то може да бъде призовано само ако се изтеглят всички 5 специални карти. Нещо, което никой не е успял да постигне до сега. Стига си бавил, Юги. Или се отказваш от мача? Никога не се отказвам. Още едно късче от пъзъла? Изтегли която си искаш карта, няма да промениш нищо. Драконите са замразени за още 2 рунда. Но новото ми чудовище няма да се влияе от тази магия. Съдията! Атакуващи точки 2200! Мога да атакувам с черния магиосник, но той ще е безсилен пред драконите на Кайба, когато се освободят от магията. Черен магиосник! Атака! Съдията ти е победен. Жертвата не ме засяга. Макар драконите ми да са неподвижни още 1 рунд, следващата ми карта ще е 3-ти синеок бял дракон. Драконе мой, атака! Ей, Юги, как е сега вярата ти? В следващия рунд ще мога да нападам всичките 3 синеоки бели дракона. Играта свърши, независимо каква карта ще изтеглиш. Не можеш да победиш моите 3 синеоки бели дракона. Всичко свърши, Юги. Изобщо не ми беше в категорията. Не го слушай, Юги! Кайба има 3 синеоки бели дракона. Искал е картата на дядо, само за да не бъде използвана срещу него. Единственият ми шанс е да събера всички части на Екзодия, но шансът е срещу мен. Не вярвам, че мога да успея. Какво? Картите усещат моите съмнения. Не се разсейвай, Юги. Не губи вяра. Концентрирай се. Символа на приятелството ни. Юги, ние сме тук до теб. Юги, трябва да повярваш в себе си. Можеш да го направиш. Разбий Кайба. Те са прави. Трябва да повярвам в картите, както приятелите ми вярват в мен. Изтегли последната си жалка карта, за да те довърша, Юги. Между картите на дядо няма жалки карти, Кайба. Но те съдържат непобедимия Екзодия. Невъзможно! Събрах всички 5 специални карти, всички 5 части на пъзела. Екзодия! Невъзможно! До сега никой не е успявал да го извика. Екзодия! Унищожи го! Успя, Юги! Юги, ти спечели! Невъзможно! Брат ми никога не губи. Ти играеш само със сила, Кайба. И заради това загуби. Ако вложиш душата си в играта, няма да има невъзможни неща. Но как можах да загубя от него? Кайба, ако истински искаш да разбереш, отвори ума си. Точно така, Кайба. Сега може би ще започнеш да виждаш.
Дядо се събуди. Юги изпечели? Господин Пегасъс, Сето Кайба, нашия шампион, беше победен в дуел от някой си Юги. Гледахте Ю-Ги-О, герой от легендите, представен от Старс. Ролите озвучиха актьорите Ася Рачева, Цветан Ватев, Цанко Тасев, Александър Воронов. Превод Кристиян Александров и Алберта Върбанова. Тон режисьор Янко Арнаудов. Режисьор на дублажа Красимир Коцопаров.